Днес бе уникален. Мое дневниче. Трябва да напиша и Шобич Пухи. Аз съм уникален. Толкова съм добричък. Много обичам да пиша всеки ден за мене. И много също обичам и да си лапам химокалката. Много обичам да чета на Уинкс. Много са забавни. За мен това е приказка. Аз обичам да чета за Уинкс. Винаги съм бил много щастлив. Като си чета, сам самичък в стаята ми. Толкова съм щастлив. И днес е толкова спокоен. И както съм написал, днес бе уникален ден и иначе съм го изял. Ден мое дневниче. И както пак казвам, трябваше да напиша Шобич Пухи. Утре пак ще ви покажа, но пазете една тайна. Не казвайте на другите животни, защото аз съм най-сладката животинче на света. Бай!